Здравейте хора и добре дошли в днешното видео, където днес ще играем Майнкрафт с този нов много як текстур пак, който ти дава по-реалистична диня, например. И така изглежда като ти фърлиш. По-реалистична брадва, не знам. Ето. Ще играем днес с него и да видим колко е хубав всъщност, защото той е от онова. Майнкрафт плюс ли се казваше? Как се казваше? Не знам. Но в този епизод ще си построим къща. Също така съм добавил и животи. Това тук, доколкото знаме на термити. Ако го щупа, какво ще стане? Чакай. Не знам. Нищо не става. Добавил съм 2 мода. Не, 3 мода. Третия е да ми прави някои неща да изглеждат по-различно. И сега целта е да си построим къща. Не. Не, това е лъв. Това е лъвица, май. Не, мечка трябва да. Нали? Убима. Само да си ги взема. Си махна този Creative Mode. Така, оцеляваме. Тази свиня сега ще ме бие ли? Ако я ударя. Ще ме бие. Какво прави крокодила тук, бе? Чакай с лопат, ще го бие. Не, с брадата. Малей! Махай се, бе! Ама работата на крокодила. Тук. Ай, хлебарки и бръмбари. За малко. Какво си ти, бе? Термит. Няма да ли ядеш къщата. Например, да ги махне. Така. Така ма е по-добре, да. Само и това ще го оставя. Не. Добре, до тук ще е това видео, хора. Надявам се ви е харесало. Ако е така, оставете ми лайк и до другия път.